Пепе. Какво има? Пепе. Камъни? Пепе, да. Малко камъче. Къде е това камъче? Ето го там. Ето да. Ето го там камъчето. Харесва ли ти тук? Дада? Дада. Сега правим филмче за Дада и сега ще му го изпратим. Вода, да. Камък е Дада. Да. Голям камък, да. Има един голям камък за Дада. Я кажи чао, Дада. Чао, Дада. Ама погледни на мене. Погледни. Кажи бай, Дада. Бай, Дада.